По-малко от 3 месеца преди европейските избори, борбата с миграцията остава предизвикателство за България и останалите страни членки. През 2018 година са установени 150 000 новопристигнали мигранти в Европейския съюз. Това обаче е в пъти по-малко в сравнение с предишните години. Според българския еврокомисар, създадената европейска програма за миграция дава резултати. Несъмнено днес имаме напредък по по-доброто, по-защитеното управление на външните ни граници. И тук трябва да отчетем още веднъж усилията на премиера Борисов и на българското правителство, нееднократно признавани и от Европейската комисия, и от европейските лидери. Това, на което бяхме свидетели през 2015-2016 година, доведе до разцепление между хората, между гласоподавателите, между правителство и институции. Някои граждани загубиха доверие в нашите власти и в способността им да се справят с проблемите ефективно. А родните политици се похвалиха с добри резултати в борбата срещу миграционната вълна. Само за миналата година има осъдени 133 лица за трафик на мигранти. Всички политици, които ще имат ангажимент както по време на предизборната кампания, така също и след европейските избори, действително да се натоварваме с отговорности, а не да гледаме само моментното състояние, което може да даде бърз политически дивиденд. Европейските партньори отчетоха като успешна съвместната работа между България и Турция за опазване външната граница на Съюза. Европейската комисия планира бюджетът за миграция за следващия програмен период 2021-2027 година да бъде три пъти по-висок – почти 35 милиарда евро.